Това видео ще отговаря на въпроса дали е възможно да се направи интерактивен квиз от типа на Kahoot или Quizzes, без да се използват за даване на отговор нито компютър, нито смартфон. Ще започна с демонстрация как с помощта на лист с QR код може да се дава отговор на въпрос. След това ще покажа как се създава квиза и листчетата с QR кодовете, както и отговорите. Преподавателят има регистрация в приложението Plickers, там е създал класове, там е създал и комплекти с квизи. В класовете се вижда какво е зададено да правят тези класове, могат да се видят и самите ученици, тук вместо ученик 1, ученик 2 могат да бъдат имената им. А тук са квизите, които са в комплекта предназначен за тези ученици. От Now Playing се започва всъщност самото изпълнение на вече създадения квиз. Преподавателят стартира приложението от смартфона, избира съответния клас, прибавя му квиза и учениците виждат на екрана първия въпрос. След малко той ще започне да сканира кодовете, които всеки ученик има. Така изглеждат кодовете. Още тук се вижда кой отговаря правилно и кой не отговаря правилно. Ето го и в реално време в класната стая. Не е необходимо да се приближава до всеки ученик, за да сканира кодовете. Веднага вижда колко ученика са отговорили правилно и колко неправилно. След това задава втория въпрос. Отново сканирането какво представлява. Ето го и в реално време. Учениците вдигат QR кодовете спрямо правилните отговори. Учителят ги сканира без да се налага да се доближава до тях. Вижда отговорите и на този въпрос. И така квизът продължава до последния въпрос. Ето и детайли по предварителната подготовка. Създаване на акаунт в приложението Plickers. Може да се влезе, разбира се, с Google акаунт. Ето в случая правим това нещо. Вътре попадате на едно такова място, където може да създадете квиз. Ето тук се слага въпроса, тук може да се добави изображение, може да се добави видео, може да се добавят звуци. А на тези места се слагат възможностите за отговори. Ето един вече направен такъв. Това са отделните въпроси. Ето първия въпрос. Ако имаме нужда от още възможности за отговори, ги прибавяме или ги изтриваме, отбелязваме един възможен правилен отговор. А това са различните варианти за изглед на вашия въпрос. След като сме създали квизи, може да направим комплект от квизи. Ето тук си правим един такъв. Даваме му най-напред име. Бихме могли да сложим изображение, което да го представлява, да го опишем. Create pack и нашия комплект е готов. В този комплект поставяме нашите квизи. Ето тук има два поставени квиза. Така изглежда единия от тях. Той вече е правен и можем дори да видим резултатите, които са запомнени. В случая за 12-ти клас виждаме колко ученика са отговорили, с какви проценти са отговорили, отсъстващите ученици се виждат. Може да отидем и на отделните въпроси, за да видим каква е успеваемостта им там. Ето примерно за този имаме 7 с правилен отговор. Имаме 4 с неправилни отговори и виждаме кои са учениците и как са отговорили. Трябва да имаме създадени класове. Ето от тук ги създаваме. Пишем името на класа. Можем да го импортираме от Google Classroom. Можем да си го създадем и в момента, като добавим имената на отделните ученици. Или напишем ученик 1, ученик 2, както съм направил аз.
Ето как изглежда един вече създаден клас. От тук се вижда какво е правил. След това имаме отчет за отделните тестове, които този клас е правил. Долу виждаме учениците. Можем да променим нещо, ако желаем. Трябва да си инсталираме приложението Plickers, активираме го, избираме класа, прибавяме към класа квиза, който искаме те да направят. Виждаме първия въпрос, кликваме върху него и можем вече да сканираме. Ето и откъде можем да принтираме QR кодовете, които учениците разполагат от Help. Оттам отиваме директно и можем да си ги разпечатаме. Могат да се купят от Amazon, могат да бъдат пластмасови, примерно, могат да бъдат цветни, но тези вършат също прекрасна работа. Просто, ако ги ползвате по-често, трябва да ги ламинирате и може да се ползват през цялата учебна година.